Точно време за заря. Фойерверки торнадо. За да запалите пиробатерия, изберете открита площадка или терен. Внимателно прочетете инструкциите за употреба, указани на опаковката. Уверете се, че в радиуса на опасната зона няма сгради, дървета, автомобили, лесно запалими предмети или течности. Погледнете нагоре и се уверете, че пространството над вас е свободно и че липсват далекопроводи за високо напрежение, кабели, антени, навеси, чадъри, корони на дървета или други препятствия. Съобразете се и вземете под внимание отсъствието на преминаващи покрай вас хора, животни, пътни превозни средства, а също плавателни или въздухоплавателни средства и съоръжения. Скоростта на вятъра при запалване на пиротехническо изделие не трябва да надвишава скорост от 5 метра в секунда. Радиуса на опасна зона за пиробатерията е не по-малко от 20 метра. Поставете изделието на равна, твърда, хоризонтална повърхност. Старателно стъпчете или трамбовайте основата под изделието, в случай че тя е рохкава пръст или сняг. За да предотвратите преобръщане на изделието, го закрепете с тежки предмети или го вкопайте в земята на ниво не по-малко от 50% от височината му. Процедура по укрепване можете да заявите при нас в момента на покупка или преди това, предварително. Удобно и практично е около пиробатерията да забиете колчета в земята и да стегнете стиксо. Ако разполагате с дървена основа, можете да използвате пирони и да притегнете стиксо. Ако изделието има картонен капак, е необходимо да го отстраните. Освободете фитила и с протегната ръка запалете фитила и незабавно се отдалечете на безопасно разстояние. Препоръчително разстояние за зрителите е минимум 25-30 метра. Ако след запалването пиробатерията не сработи или не изстреля всички заряди, не се доближавайте до нея по-рано от 15-20 минути. Дефектиралата пиробатерия следва да потопите във вода за 48 часа, след което да утилизирате с битовите отпадъци. Бъдете внимателни и не допускайте следните често срещани грешки. Първо, в случай, че поставите изделието на неравна повърхност, рискувате то да се наклони, да падне настрани и да започне да стреля в различни посоки. Второ, в случай, че фитила угасне и изделието не сработи, не се надвесвайте над него, за да го разгледате. Това може да доведе до сериозни наранявания. Трето, не пушете в близост до пиротехническо изделие, не допускайте лица, употребили алкохол, неадекватни или непълнолетни да запалят пиротехническо изделие. Четвърто, не разглобявайте дефектирало пиротехническо изделие. Това е много опасно. За вашата безопасност настоятелно ви молим внимателно да прочетете инструкциите за употреба, указани на опаковката на изделието и строго да ги съблюдавате. Точно време за заря. От Фойерверки торнадо. Магазин за фойерверки и пиротехника Торнадо. Студентски град, блок 55. Всеки ден от 9 до 9. Да празнуваме заедно с експлозия от красота.